Днес точно в 17 часа и 57 минути българско време настъпи астрономическото лято. Това е деня на лятното слънцестоене, който е най-дългия в годината. Трае 15 часа, 19 минути и 35 секунди. На този ден слънцето огрява най-добре северното полукълбо на Земята, тъй като на обяд се издига най-високо в небето. След датата на слънцестоенето продължителността на дните започва да намалява, но отначало незабележимо, едва с по няколко секунди през всеки от следващите дни. Според прогнозите на Националния институт по метеорология и хидрология, лятото ще бъде със средни сезонни температури и количества валеж близки до нормалните или по-големи. Може да се очаква това лято да е по-хладно и с повече валежи от лятото на миналата година.